Казват, че закуската е най-важното хранене за деня. Аз доскоро не смятах така. Ставаше ми доста тежко на стомаха, чувствах се доста зле през останалата част на деня, ако закусвах. Познато ли ти е това чувство? Аз намерих перфектното решение на нашия проблем. Веган микса без захар на My Healthy Fusion, който е от 7 супер храни, включващи семена и ядки. Той просто промени сутрините ми. Доста е лекичък, но засища. Всичко, което ще ни бъде нужно е един блендер, в който слагаме 2 лъжички от микса, добавяме си любимите сезонни плодове, в моят случай това са боровинки и любимото ни прясно мляко. Нека започваме. Подпомага перисталтиката и отслабването, дава енергия и ме държи сита поне 4 часа без дискомфорт от обикновената закуска. И ето така изглежда готовата смес. Сега закуската не е проблем, а най-хубавата част от старта на деня ми. Опитай и ти!